Предизвикателство. Philips пускат на пазара серия висококачествени слушалки и поискаха от нас да създадем шум сред младите хора, интересуващи се от музика. Проблемът. Philips като бранд е по-популярен със своите епилатори, отколкото като производител на яки слушалки, и това определено не е кул. А за младите, кулнесът е определящ фактор при избора на покупка. Идеята. Тъй като таргетът ни е известен със способността да отбягва рекламните послания, планирахме първо да спечелим трендсетърите и те да разнесат мълвата вместо нас. Така ще облъчим аудиторията си отвътре навън. За целта убедихме Philips да ни дадат 500 чифта слушалки, за да създадем механизъм, който по естествен път намира място в ежедневието им, давайки им възможност сами да се убедят в качеството на слушалките Philips. Първата стъпка. Пуснахме слух, че се търсят хора за клипа на новите слушалки Philips. Естествено, кой кул човек би отказал 30 секунди слава, особено когато идват с подарък чифт яки слушалки? Има един вид хора, които се отличават в тълпата. Те са себе си. Не вървят в чужди стъпки, а чертаят пътя си сами. Виждат света както поискат, защото така е по-красив. За тях да бъдеш сам не значи да си самотен, защото могат сами да преборят проблемите. За тях правилните решения са спонтанните, а грешките раждат най-добрите истории. Те не губят време в притеснения, а продължават напред. Защото те диктуват ритъма на живота си. Докато клипът се въртеше в нета, нашите хора, фукайки се с 30-те си секунди слава и носейки гордо подаръка за участието си, несъзнателно вдигнаха шум около слушалките, сами подгрявайки таргета ни за следващата стъпка. Втората стъпка. Да придадем мащаб на започнатото и да го изнесем на национално ниво. Избрахме 3 емблематични за таргета фигури и ги пуснахме из големите градове, по паркове, клубове и с интернет, на лов за най-яките агенти, техните сродни души. Оттам и името им – Soul Hunters. Задачата беше да отличат най-кул хората, които намерят по улиците и в социалните медии, поставяйки им предизвикателства, за които ги възнаграждаваха със слушалки. Всичко това се снимаше и качваше на сайта на Soul Hunters с постоянен апдейт във Facebook, Twitter и Foursquare, за да могат ентусиастите да ги намират по-лесно. В един момент ролите се обърнаха до толкова, че публиката тръгна на лов за ловците. Клипчета и снимки на хора, които искаха да ги впечатлят, задръстиха каналите ни. За нула време страницата ни се превърна в сборен пункт за хора с всякакви интереси, обединени от градската култура. На практика създадохме социална мрежа в социалните мрежи. За 3 седмици 500 чифта слушалки достигнаха до търсените от нас трендсетъри, които споделяха историите за това как са ги заслужили и най-вече отзиви за самите слушалки, генерирайки истински word of mouth ефект. Третата стъпка. Поощрихме споделянето, като един от 500-те споделили мнение в социалните мрежи, наградихме с 4 билета за Европейски музикален фестивал по избор. Естествено, когато наградата се разчу, всички започнаха да споделят мнения като пощурели, надявайки се да спечелят билети и създавайки така желание от Philips шум за новия им продукт. В заключение, за по-малко от месец достигнахме до над 240 000 потенциални потребители с 200 000 гледания на клипове и хиляди споделени мнения, издигайки имиджа на слушалките Philips от пълна неизвестност до нивото на утвърдени марки като Skullcandy, Urban Ears и Sennheiser. Всичко това без да сме произнесли нито едно рекламно послание, изцяло благодарение на аудиторията, която сама рекламира продукта вместо нас. Стоп!